Така, втори ден на Тасос и реших да изкача връх Хипсарион скоростно. След много голяма жега днес, вече слънцето се скрива от тази част на планината, по която ще катеря, така че имам някакви шансове. Рекордьор на остров Тасос е Ивайло Атанасов на сегмента от Потамия до самия върх, 6 км и малко, с 1000 метра денивелация, взел го е за 55 минути. И сега ще се опитам да дам най-доброто от себе си, да видим как ще се чувствам на тези 33 градуса и да видим. Ето там е върха, на където отивам. Изглежда високичко, слънчево, топличко, но това не ни плаши. Няма лоши условия, има недостатъчно добра подготовка за условията. Това е чешмата. Ебати кълната. Помислих, че съм се загубил. Но отново се натрапя. Джунглата става все по-сериозна. Трасе е предизвикателство за хората, които се страхуват от лечуги. Сега е псарио. Явай с козите. Първа част. От другата страна. Никак не беше лесно,
но си заслужаваше всяка една крачка. А сега слизам надолу, защото се стъмва и не бих искал да бъда заварен в тъмното тук. Още е скузите втора част. Еми там. Получи си супер дягане. Много съм доволен. Надолу е голям кеф. Особено като притиска края на деня. Не мога се подмотаваш. Доста добре се получи. Доволен съм. Супер. Линеният бегач. Втори опит за скоростно изкачване на Ипсарио, първенеца на Тасос. Вчера го изкачих за час и 10 минути с няколко загубвания. Целта днес е да подобря този рекорд. С това да отидем да натоварим няколко стотин литра маслини, зехтин и няколко около стотина кила маслини за фрешовете. Йоу! F1. Спряхме някъде из Гърция, навигацията ни обърка на сянка. Да се охладим с планинска вода.